Наистина най-сериозната конкуренция бе при хората, от които се очаква да бележат попадения, и те го направиха. Цели трима играчи с по два гола в рамките на кръга. Победителя обаче, изнадващо или не, е друг. Чинон Солфор, тарана на Арда с гол и асистенция, индекс от 10.06, а е на първото място. Няколко думи и до теб за неговото представяне. Всъщност, оформя ли се той в рамките на сезона като един от най-важните футболисти за Александър Тунчев? Със сигурност играч, който е така нестандартен, с много добро движение, готов е винаги да влезе и в комбинация с отборниците си. Не е типичният таран, който само да очаква топки към него, за да бележи. И показателите му го показват. Гол и асистенция в един важен матч у дома. Така че на практика той направи това, което се очаква от него. Аз си мисля, че ще продължава и да го прави, защото Тунчев ще продължава да му дава шанс. Трябва да внесем и едно уточнение, тъй като наистина индекса на Чинон Софор е по-висок от хората, които се намират на второ, трето и четвърто място. Тук той има много сериозно влияние върху играта на своя тим и в отбрана, тъй като има три пресечени центрирания, три спечелени въздушни единоборства, две наземни неща, които не са изобразени в таблицата, но все пак трябва да бъдат отчитани тогава, когато гледаме цялостното представяне на един играч. Аз съм сигурен, че и указанията на Тунчев към него са точно такива. Той да помага в абсолютно всеки възможен момент на отбраната, защото е много висок футболист, футболист с отлична физика, която може да бъде много полезна. Особено на Александър Тунчев е играч, който играеше дълго време в отбрана. Един страхотен централен защитник, който знае центриранията колко могат да бъдат опасни в наказателното поле при статични положения. Така че Офор се връща, за да помага, и явно го прави по добър начин. Огромни комплименти към хората, които се намират на трето, четвърто и пето място. Годвин Куялипо с нови два гола за ЦСКА, вече 9 за него от началото на сезона. Наско Милев пък, човек, който се появи от пейката за Крумовград и сътвори сензацията срещу ЦСКА с двете си попадения. Нас Кабов също с много добри изяви, гол и 5 точни центрирания от юношата на Левски. Ще ми се обаче да обърнем по-сериозно внимание на човека на второ място. Борислав Рупанов може би е едно от най-споменаваните имена изобщо в българския футбол от началото на сезона, и то от 5-6 кръг. Не съм сигурен точно кога премина в септември. Какво ти прави най-силно впечатление в играта на този футболист? И всъщност, как така едновременно можеш да бъдеш считан за добър централен защитник, за добър дефензивен халф и добър централен нападател? Много рядко ми се случва да виждам подобно нещо. Ами, да започнем от там. В Левски футболистите още от школата смятам, че ги учат да играят на по няколко позиции. Така че Рупанов се е развил в тази посока. Това, че е поливалентен, е страхотно. Но рано или късно той лека по лека започва да показва потенциала си в някоя конкретна позиция. Смятам, че неговото място, както самият той каза, че е свикнал повече да играе зад нападател или нападател. Конкретно зад нападателя мисля, че е перфектна позиция за него, защото той е техничен футболист, не е типичен нападател, играч, който може да изведе съотборник в добра позиция. Тук не съм сигурен дали паса беше негов. Мисля, че беше негов паса преди този гол. Към Фурие. Да, към Фурие. Да, той много често участваше и в изграждането на атаките, както виждаме, много често и завършва. Виждаме отколко далеч той се включва в атаката, знае къде ще отиде топката, така че въпреки младостта си, той е тактически грамотен футболист. Смятам, че Левски са си свършили отлично работата в изграждането му, но не и отлично работата в задържането му. В състава все пак той е под наем и мисля, че представянето му до тук с фанелката на септември едва ли има по-голям атестат от това, че Левски трябва да направи всичко възможно да го наложи, защото в крайна сметка за феновете на Левски и феновете на всички други български отбори няма по-голяма радост от това млад български играч да защитава емблемата на клуба ти. Предстои да разберем как ще се развие кариерата на Борислав Рупанов. Сега